Продължаваме с един много специален поздрав от юбиляра, от Тончо Ангелов, от единият голям любител на народната музика и разпространител. За другите двама, за Тошко Тодоров и за Марин Тодоров. За дни хора, които аз и не само аз, много уважавам и ценя, защото без тях, без вас, нашата музика и песни няма да достигат до хората. Благодаря ви, благодарим ви всичко, всички за това, което правите за нас. И все пак да не забравим от кого е поздрава. От юбиляра, от Тончо Ангелов, за Тошко и за Марин. Следващата песен, която той си избра, Тана по двори ходеше и на здраве на всички гости. Още поздрави от юбиляра. Ето го Марин Тодоров. Виж къде се е скрил. За него и за Тошко Тодоров. Зад камерата. Едната и другата камера. Супер си! Юбиляра казва, Тошко Тодоров е номер едно във Фейсбука, а Марин Тодоров в Ютуба.
благодарим. Много талантливо момиче, както казва Тончо Ангелов, гласът на България. Аплодисменти за Николина Савова, насладете се на нейните изпълнения. Тя е голяма майсторка на балната песен. И аз с удоволствие ще я слушам. Аплодисменти за Николина Савова. За Бисер Барет, за всички, цялата маса. Те
си знаят кои са. За всички любители специално.
Стончо Ангелов, скоро не сме те притеснявали. Моля така с лице към гостите. Продължават изненадите за теб, защото ти си фигурата тази вечер. Още едно доказателство на признание и уважение. Виолета Калинова, заповядай. Давам думата, направо Вили да си каже каквото има. А ние ще изслушаме с внимание всичко това. Заповядай, Вили. Благодаря ти, Руми. Сега, събирах смелост от началото на вечерта, за да ти поднеса моя личен подарък. Ти вече виждаш. Искам да ти кажа, че ти за мен си много специален човек. Ти си на първо място много добър човек, с голямо сърце. Огромно, добро сърце, в което има място за много-много музика, за много приятели. Има много думи, които искам да ти кажа. Подготвила съм ти една песен, която е специално и само за тебе. Песента се казва Тончово сърце. Тончово сърце, защото имаш голямо сърце и много добро. Песента е една, подаръците са два. След това ще обясня защо е така. Искам да ти остане един спомен, да си спомняш за мен, като погледнеш това, което съм ти приготвила, да си спомняш за мен. Ще чета набързо текста. Направила съм го така, както съм го почувствала. Знам, че ти, когато чуеш хубава музика, сърцето ти наистина трепери. Тончово сърце, отдалеч се песен чува. Тончово сърце потрепна. Хей, Мари, тончово сърце потрепна. С неговото мило любе тръгна Тончо към хорото. Хей, Мари, песен той да послуша. Кога стигна, що да види? Музиканти и певици. Хей, Мари, песен си за Тончо пеят. Позасмя се, огледа се, та че си хоро поведе. Хей, Мари, та че си хоро поведе. Сърце Тончово потрепва и смерак си хора води. Хей, Мари, а до него мило любей. Тончови верни другари, те до него се хванаха. Хей, Мари, кръшно хоро заиграха. Сега, моето желание е да поведеш хорото така, както съм ме наредила песента. Надявам се да се получи. Двете с Николина ще изпеем и тия големи музиканти ще я свират. Ще покажем. До тебе да се хване твоето мило любе и да водиш хорото. И твоите верни другари и те хоро да заиграят. И сега заповядайте на хорото и юбиляра ще го води Тончово сърце. Хайде, вземи байрака и ти си. Oh,
Тонко Ангелов, ще продължава да води хорото. Thank you.
Уважаеми гости, продължаваме с изненадите, защото Тончо го заслужава. Айде да го аплодираме преди да обявя. Много приятели, Тончо. Имаш наистина заслуги, поредната изненада, която наистина е много вълнуваща. Двама от младите таланти на българската народна музика, които вече се доказват и доказаха. Саксофониста Павлин Митков, аплодираме го. И това прекрасно момче, което лично е моя слабост като акордионист, Антуан Бухоров. Те ще те поздравят, нямам идея с какво, но каквото и да бъде, ще бъде от сърце. Специално от тях двамата, Ники ще изпее с тях поръчките, които имат. Аплодисменти за прекрасните таланти Павлин и Антуан. Благодарност и от името на Тончо. Първия музикален поздрав нека да прозвучи специално от Емо от Крушово за юбиляра. Една пожелана песен. Калино Калинче. На голямата Пети Христозова. Специално.
боле. Продължаваме със следващата бабна песен, която е специално от Жана и Иван Братовчеда, които поздравяват юбиляра с песента „Я изгрей ти ясно слънце“. За юбиляра Дончо Ангелов. Аплодисменти още веднъж за него. На здраве и за неговата съпруга.
За Тошко Тодоров и за Марин Тодоров. Благодарим за всичко, което правите. За оркестрите, за певците и за хората на музиката. А сега едно пожелано Елено Моме. Специално от синовете на Тончо Ангелов. За всички, които обичат и умеят да го танцуват. Заповядайте на хората. Мисля, че инженер Койчев е готов да го поведе. Да. Едва му трае, вика Тончо Ангелов. Не издържа, затова го засвирвайте. Кръшна Елейно Коро, за всички, които обичат и умеят да го танцуват.
на всеки празник има и сладост. Това чудесно сладкарско изкушение, тази прекрасна торта, обаче виждам, че е украсена с бутилка Джемсън. Джемсън за Тончо Ангелов. Тончо, защо няма брой свещи на годините? Няма да трябва, казва Тончо. Ако обичате да ги запалим. О, ето е тайната! Три поебайрки по 20 за 60. Честит юбилей, Тончо Ангелов! Бъди жив и здрав! Пожелай си най-съкровенната мечта и я запази, и я осъществи. Нека силно го аплодираме! До 120, до 150, до 160. Нямаше свещи, разбрахте загадката. Три поеверки по 20 правят 60. Следващия път ще бъдат 4 по 20, така и така нататък. Happy birthday! Специално за Тончо. Жив и здрав да си, Тончо Ангелов. Много, много години за напред. Специален поздрав от юбиляра. Казва едно кралско хоро. Специално за Миглена. От Тончо Ангелов за Миглена специално едно кратко кралско хоро. Thank you.
Много специален поздрав от Ваня, съпругата на юбиляра. Специално за Тончо, за нейния съпруг, желая два акордеона и три саксофона, специално за юбиляра. Благодаря, барабани, да, без тях не може. Следващото първомайско хоро и юбиляра да го поведе. Два акордеона и три саксофона за юбиляра, много специално. Поздрава е от неговата съпруга. Thank you.
пожелани песни. Първият поздрав ще бъде от Ваня Ангелова за нейния съпруг и юбиляр Кърчо Ангелов, специално за песента за Горка бяла и червена. Peace.
Thank you.
Не е
Аз подавам.